Уоу, здравейте всички, днес е един специален ден. Направиха нов апдейт за CSGO, 8 януари. Ще поговорим за апдейта и малко ще пробвам някои от нещата ингейм, но първо ще поговорим, разбира се. Тук са нещата, които можете да ги видите, които са добавили, променили Valve, така че можете да си паузирате клипа просто да ги прочетете или да влезете в CS да ги прочетете тези неща. Вече киловете, които ги купувате от маркета, ще имат 7 дни trade restriction, което означава, че след като купите ки, 7 от маркета, 7 дни няма да можете да го трейдвате. На 5250-то вече няма 5 такова магазина. Дева, забравих думата на български. Все още не мога да сетя думата на български. Подявалите, речника ми е толкова изчерпан. Да, може би да схванете идеята, има 5... Ах, дева. Добре, това ще го пропусна, ще се... Просто това не се е случило, тази дума... Не съм я забравил, всички знаете тази дума, аз съм я казал. Всичко е под контрол. Нърфа на CZ-то е оправен отново. Така че има само Ammo и Fire Rate нърф. Така че предполагам би трябва да бие същия демидж, ще го пробваме после в игра. Има нов кейс, за който ще говорим след малко. На Мираж оправиха бъга, който можете да влизате през стената там в City Spawn, което беше ужасно тъпо. Също така на Train са направи някакви неща, които ни интересуват. В смисъл, да, Train, който играе... Не, новия Train също повече хора играят, но да. Направили са апдейт просто за Buy Zone да е по-голям на терористите. Dust 2 вече има по-различен penetration през някои повърхнини, така да се каже. И за фасад апдейта въобще не ни интересува. Сега ще цъкнем тук, ще ви покажа новите оръжия и новите ножове. Цъкам тук и ето ги новите ножове, дами и господа. Има Damascus Steel, това е новата колекция. Както виждате, няма Butterfly Huntsman Knife, понеже те се взимат от отделни кейсове. Което е доста жалко, аз исках да видя Huntsman Knife, примерно Doppler или Marble Fate. Но да, ето това е Damascus Steel, има Bayonet, Karambit, M9 Bayonet. Flip Knife и Gut Knife, това е за абсолютно всички скинове. Значи говоря като някакъв чичко в момента. Тук от Доплера, както виждате, изглеждат също много готино. Marble Fade-а. Той изглежда красив. Tiger Tooth. Някой знае какво. Flip Knife изглежда готин всъщност. Ми харесва ми. И тук е някакъв грозен скин, Rust Cold. Това е нещо от новия Safari Mesh, предполагам. Защото изглежда ужасно, някакъв ръждясал нож. И Ultraviolet, както знаете, има оръжие Ultraviolet, вече има и ножове Ultraviolet. Бам, нищо ново за вас. Може би вече ги знаете тези неща. И това са новите оръжия, сега ще ги покажа. AK-47 картел на Room of Fire, още едно оръжие, ако гледате Room of Fire, може би знаете. Просто има, нали, от 50-50 картел, вече има AK-47 картел. Pink оръжие, този калашник, само да знаете. Това е новият Red Item, АВП-то, Main War. Причаме малко на кортицерата и не ме кефта, ако толкова много надявах се да добавят АВП Explosion-а, който беше на Na'Vi АВП-то, но явно няма да го добавят, него ще добавят това АВП. Нищо, пак нови оръжия. 50-50 Naga, така, какво сериозно ли казах 50-50? Deagle Naga, Desert Eagle Naga, като обикновен Deagle, че малко така по-автентичен, тук има някаква текстура на нещо. Това е другото червено оръжие, Галил Чатърбокс. Както виждате, също изглежда готин този Галил, макар че цената ще му спадне адски много и всеки който отваря кейс му се падне този Галил, ще съжаля адски много. Сигурно ще спадне колко темката на 4 евро. Това е Glock 18 Catacombs, Катакомби. Има черепи. Мисля, че да, син айтем е Glock-а. Тази тежка също е син айтем, System Lock. Също има доста готин дизайн, на мен ми харесва дизайна на тежката, нищо, че е син айтем и никога няма да използвам през живота си това оръжие. Това е бързата помпа Quicksilver. Мисля, че тя също беше Blue Item или Purple, не съм много сигурен. Но това ми че беше Purple вече. Mac 10 Малачите или не знам, Малашит, окей. А, има готен дизайн. Всъщност тази MP9-ка си най-теме, обаче ми харесва много самия дизайн на MP9-ка. Нищо, че никой не игра с това оръжие, все пак доста готен дизайн, признавам го. И 50-50 Muertos. Изглежда готино,
мисля, че Pink Item, Pink Item трябва да е. И това е новата МК, МК китайско нещо, китайско нещо, скопки Dragon King. Да, МК Dragon King, M4A4. Purple, такова Pink Item отново. Изглежда доста готино ингейм. Sound of Serenity. И тази помпа изглежда доста готино всъщност. Харесва ми дизайна. Скар 20 Grotto. Напомня ми леко на 550 суперновата, защото е нещо като галактика нарисувано върху самия Скар. И него го погледнах на някои клипчета да го видя как изглежда. И той изглежда готино. Син Айтеме. Дуал барета с Urban Shock, нещо като Urban Hazard, както виждате по дръжката, а че Urban Shock този път ще яко да е пак Urban Hazard. И това е всъщност първото технически Urban Hazard оръжие, което не е синьо. Това е Purple. И да. Гарамбит Ultra Violet тук са го добавили. Ще някои от ножовете просто ще го покажа. Ръсткот ужасно грозно изглежда. И да, сега ще цъкне малко Deathmatch да видим нещо за цъкката и така нататък. Ето ни ингейм, дами и господа. Не можах да си купа оръжие, с което исках да тествам, така че проще влеза с нож на някой, който да ме убие. Надявам се този печага да стана точно пред него. Не, той ще е лефнат играта този печага. Някой няма ли да ме застреля, моля. Умолявам ви. И тук има някой, който искам да ме застреля. Ето застреляме, ето ме. Не, тебе ще заколям, защото просто заслужаваш да заколям, та пак. Айде застреляме сега. Застреляме. Браво. Уци. Така, ето имаме цетка вече, имаме CZ75, която ще пробваме. Виждате, че вече има 12 куршума. Не ме слушайте какви глупости съм говорил. Отново си с старата цетка, с старите куршуми. О, да. Ето това вече е... Това вече е положението. Това вече е старата цетка, която аз очаквах. Мисля, че отново вече ще игра с нея. На този печага се махна, как исках да видя дали ще му взема one hit с главичка. Не може да се спре както преди, разбира се. Все още има някакви проблеми по цетката, но много по-различно е. Много по-добре от преди, надявам се, че отново ще се използва тази цетка. Да, това вече е друго. Това вече е съвсем друго. Нищо общо с тъпия нърф, който бяха направили. Вече съм доволен. Ето пак е, нали, нърфната пак. Мисля, че се вади по-бавно. По-бавно се вади, разбира се. О, ето и... О, да, перфектна. Това е оръжието. Просто супер много се радвам, че са го оправили. И ето на 5250, както виждате, вече има много по-малко куршуми. В смисъл има 13 все още в... Забравял съм думата магазина. Това... Дето го слагаш вътре думата, забравих я, изгуби ми се думата от новия апдейт. Вижте, че има допълнително по-малко, само 26 куршуми, мисля, че те са абсолютно достатъчни, дами и господа. Те са абсолютно достатъчни тези куршуми, за да убиете много хора. Отново, важното е, че вече има отново цетка, с която отново ще играем. Опа. Кличко ли ме уби току-що? Не беше кличката, не беше никакъв. Това е просто супер много се радвам за този апдейт. Макар и да не мога да си позволя кейса, който струва в момента 10 евро. А в момента кейса струва 10 евро за Operation-а. Стига. Не, то не е Operation, не. Но просто новия кейс, който го добавих, струва 10 евро. Той ще спадне, разбира се. И мисля, че ключовете им дигнаха цената с 15 цента, вече 2,15. Поне така написаха в коментарите на един клип, че в повечето държави вече са дигнали... Сериозно не оцелих нищо. Цените на... Това вече не мога да говоря, толкова съм развълнуван. Значи този апдейт просто най-много се радвам за цетката, другото въобще не ме интересува, което са променили по маповете. Не мисля, че има някакво огромно. Ето, виждате ли за какво говорим? Видяхте ли откъде го убих това с спрей? Това е. Вече това ще е оръжие за Екорунд, което супер много се радвам. Това исках да бъде. Ето, перфектно си работи оръжието. Не е като преди най-имбавата цетка, като беше 300 долара, нали, дето с нея можеш да избиеш 4 човека. Не го убих аз този, няма значение. И да, това е апдейтът, дами и господа. Надявам се и вие да сте доволни, ако сте хора, които използват това оръжие, защото аз, честно казвам, много често го използвах. И просто... Да, то ме убиваш, преди се покажа.
сериозно не. И просто ми беше доста тъпо, като го нърфнаха по този глупав начин. В смисъл да, наистина беше имбаво, но ето сега в момента е доста по-балансирано от преди. Този ми на биголата даже ме качи горе на кашона. Сериозно ли е мемка? Не ми трябваше мемка. Така че да, това ще бъде клипчето, дами и господа. Надявам се да ви е харесало. И пройте новите неща ингейм, да видите каква е разликата. Със сигурност ще останете доволни. Освен ако не сте пичовете, които играят срещу тия сцетките. Просто ако рундовете отново ще са както преди, това супер много ме радва. Така че да, това е всичко от мен. А кажете какво искате да видите за другата събота. Топа е разъмваме. Какво искате да видите за другата събота и това е всичко. Чао.